Цвеклото и морковите се измиват много добре. Поливат се с зехтин, подсоляват се и се увиват в алуминиево фолио. Пекат се в загрята на 180 градуса фурна до готовност. Морковите за 1 час и половина, цвеклото за 2. След това се охлаждат, обелват се и се нарязват на еднакви по дебелина шайби. Наситнения магданоз, смачкания с преса чесън, натрошеното сирене и крем сиренето се смесват в купа. Формата за печене терин се покрива с фолио. Редят се половината моркови, покриват се с крем. Слагат се останалите моркови и отново крем. След това по същия начин на 2 реда се подреждат цвеклото и останалия крем, като се завършва с цвекло. Тарина се покрива с фолио и се оставя в хладилник поне за 4 часа да се охлади добре. След това се изважда много внимателно от формата, нарязва се и се поднася, като по желание се гарнира с кълнове.